Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате, скъпи приятели. Златко Карев пита какво е мнението дали във Формула 1 да не бъде въведено наказание, наречено като дълга обиколка, каквото има в MotoGP. Вижте, възможно е да има подобен тип решение на въпросите с някакъв тип провинение, което пилота е направил. Но първо трябва да се види формата на пистата. Примерно в Монте Карло по какъв начин да се направи подобно нещо. Нали? Там няма откъде да мине автомобила. Единственото е минаване през пита. Нали? Някакво допълнително време, което да му бъде наложено. Не мисля, че подобен тип решение може в някаква степен да направи спорта по-атрактивен. Може би на някои писти може да се въведе и такова решение. Обаче въпросът е, че тогава ти тя го формулираш в правилата, а те се опитват да избягат вече от много така различни варианти на решение за едно и също провинение. И тя още да се стесни, да станат още по-ясни правилата, за да няма тълкование, нали, тук влезе в бокса по правилен път или неправилен път, или заобиколи коло от едната страна, не мина от другата. Така че си мисля, че по-скоро това едва ли ще го ползват като... Може би идеята дори да се разглежда, но не мисля, че това ще бъде обект на някакво сериозно внимание в момента. Изобщо те се опитват сега да се концентрират върху изравняването на силите, върху колите, а не да търсят промяна на формата, примерно на квалификациите. Окей, те квалификационни състезания ще видим как ще бъдат оценени, дали ще бъдат продължени. Но самите нарушения, според мен, трябва да бъдат още по-ясно дефинирани кое е нарушение, кое не е и какво наказание получава за конкретното нарушение. В тая посока трябва да се чистят правилата, макар че да съществуват всякакви варианти за евентуално разбъркване на реда на пилотите в хода на самото състезание. Сега дали това ще донесе до по-голяма загуба на време, на някои писти може би, на други не. Така че тук е трудно да се оцени. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.